Татко ми позволи на чичовите деца да сменят бебето точно в моето легло, без дори да попита дали съм съгласен. Първоначално си помислих, че просто се шегуват и искат да ме разсмеят, но усмивката ми замръзна мигновено, когато видях как всичко се изля върху матрака. Бебето урина огромно количество топла течност и цялата стая веднага започна да мирише ужасно на кисело мляко и мокра вълна. Изнесох бързо на мокрението по слой, за да го хвърля навън и доправя тази огромна бъркотия преди да се разлее още повече. Татко обаче започна да крещи с глас, който трепереше от ярост, че съм ги срамил пред всички с гнева си и липсата на търпение. Отидох в банята да затворя вратата силно зад себе си, за да се успокоя и избягам от огромния скандал, който вече беше избухнал в хола. Сърцето ми бие лудо, докато слушам как крещат през стените. После му изпратих съобщение с молба да ми купи нови чашафи и нов топлослой, защото моите са напълно унищожени от тази каша. Той ме остави само на прочитано, без думи или помощ. Сякаш неговият гняв е по-важен от моята нужда да спя в чисто легло. Майка ми започна дълга и скучна лекция за лошото ми поведение, въпреки че я избягвам постоянно, защото знам какво ще дойде след това. Плащам всичко в стаята си с трудни пари, които изкарвам от работа, защо трябва да търпя това безсмислено насилие над личното ми пространство. Чувствам се като чужд в собствения си дом, където никой не уважава границите ми. Водата в банята тече бавно и студено, докато аз седя на пода с глава между коленете си и мисля за това колко са ме подценили днес. Това не е просто мокър матрак, това е липса на уважение към мен като човек. Искам да извикам, но гласът ми се е свил в гърлото от безсилие. Ще трябва да купя всичко сам утре сутринта и отново ще бъда обвинен за скъпостите си.